Астмата е едно от честите и опасни заболявания. В световен мащаб от него са засегнати около 300 милиона души. Прогнозите са до 2025 година техният брой да надскочи 400 милиона. Бронхиалната астма е едно от бронхообструктивните заболявания, засяга дихателните пътища, обикновено пристъпно и е доста неприятна като изживяване, като симптоми за пациента. И се срещаме доста често с такъв тип болни. Какви са симптомите? Най-често тези болни имат задъх, пристъпен задъх, който нощно време, през деня, често придружен с хронична кашлица, с отпадналост, с някои други алергични прояви, като обриви, като кихавица, хрема. Така че едно доста тежко заболяване за голям процент от болните. Ражда ли се човек с астма? Има хора, които имат генетична готовност за да развият астма, което не е на 100%, разбира се, предопределеност, но може да стане. Има, разбира се, хора, които нямат тази генетична готовност, но в хода на своя живот могат, в зависимост от различни външни дразнители, да развият астма. Така че имаме два вида астма. Едната е алергична около 60% и другата не е алергична около 40%. Може да се появи всяка възрастова група. Разбира се, като започнем от децата, обикновено между над 2 и над 5 годишна възраст, вече може със сигурност да кажем, че това е астма. В юношеската възраст, разбира се, в млади индивиди, а и по-късно може да се появи в средната възраст, даже на 60-65 години, може да се появи първите пристъпи за бронхиална астма, от бронхиална астма. Лечима ли е тя? Астмата е хронично заболяване, но заболяване, което може да бъде много добре контролирано. Тоест болният да живее един нормален живот, когато изпълнява определени условия, медицински условия. Какви са те? На първо място това е терапията, която му е изписана от лекуващия лекар. На второ място контролът от лекуващия лекар и, разбира се, спазването на някои хигиенни норми. Какви? Избягване от замърсяване. Зависимост между прочим много каква е астмата, кой е причинителя на астмата. Ако примерно причините на астмата са някои растения, би трябвало да избяга среда с този тип растения в предни сезони, като летния сезон, пролетния сезон, особено цъфтежа на тревите в планините и в така предпланинските области. В този сезон е важен. Разбира се, тези болни би трябвало да се вакцинират за някои чести вирусни заболявания, какъвто е грипа, и да спазват лична хигиена в дома си. Намален прах, ако имаш алергия към котка, трябва да нямаш в дома си котка. Как се доказва заболяването и конкретната причина за него? При някои от болните заболяването може сравнително лесно да бъде доказано, но не е малък процент на болните, където заболяването така доста трудно може да се докаже и изисква време за неговото доказване, т.е. изисква наблюдение. Тук се намираме в тази лаборатория наша на клиниката по белодробни болести по университетската болница Света Марина, която се използва именно за доказване на тези болни, при които имаме съмнение за бронхиална астма. Използват се много тестове, спирометрията, която е зад мен, изследване на дишането, кожно-алергичните проби, които извършваме, наблюдението на болния. Така че диагнозата е комплексна. При някои хора астмата причинява незначително неудобство, докато за други може да е тежък проблем, който затруднява нормалните ежедневни дейности и може да доведе до животозастрашаващ астматичен пристъп. За да се избегне това, е необходимо да се вземат мерки за лечение и контрол на заболяването. За да кажем, че има бронхиална астма, да поставим тази диагноза, трябва да има пристъпи. Заболяването обаче протича в два основни стадия. Пристъпния, който така е най-тревожен за болни и за нас, и междупристъпния, който обаче е стадий, където също болният трябва да бъде лекуван и наблюдан. Той е много важен, тъй като целта при лечението при пристъпния стадий е да ликвидираме максимално бързо пристъпа, а в междупристъпния стадий да удължим този междупристъпен стадий и следващия пристъп, когато дойде, да бъде лек, лесно контролируем и периода до него да бъде максимално дълъг, може да бъде и години, разбира се, при леката астма. Как може да се контролират пристъпите?
Пристъпите се контролират основно с лечение в междупристъпния период. И голяма грешка е, когато изписано такова лечение било прекъсвано. Най-често поради това, че болният се чувства добре. Това е най-честа грешка и обикновено минава известен период от време, седмици, месеци и отново се възобновява тези пристъпи, отново започва това лечение, което не е редно. А какви начини се използват за лечение на астма? Класическите препарати, които имате и са с най-големи доказателства за лечение на междупристъпния период, това са инхалаторните препарати, т.е. директно действане в бронхиалното дърво, в белия дроб. Това са инхалаторни кортикостоиди, симпатикомиметици, холинолитици, антиалергични средства, антихистамини в някои от случаите, където комбинирана астмата с други алергични заболявания. Така че за специално за астмата препарати има доста, доста фирми са се потрудили да така, измислят и да вкарат на пазара такива препарати. Така че остава само контрола да бъде точен. Какви са рисковете за пациент с астма, ако не бъдат взети на време мерки? Разбира се, тежките пристъпи от астма могат да доведат и до тежки осложнения, като остра дихателна недостатъчност, като обременяване, остро белодробно сърце на дясната половина на сърцето, пневмоторакс, т.е. тежки осложнения, които после изискват много дълги грижи и много скъпи грижи. Даже и леките пристъпи не са приятни за болния и ако те зачестят, това ще наруши качеството му на живота, което е много важно, край на краища за всеки болен. Като всяко хронично заболяване, астмата може да се обостри във всеки един момент, който има излагане на предразполагащи фактори. Тя не може да се излекува, но може да бъде контролирана. С подходящо и навременно лечение, хората с астма могат да имат нормален живот. Това е стремежа. Така наречения тотален контрол, именно това предполага. Тотален контрол на астмата с воденето на нормален живот. Не бих казал, че се увеличава много броя на пациенти с астма. Това е едно константно за нас заболяване. Често срещаме пациенти с астма. За щастие най-често леки и средно тежки пристъпи, които спокойно могат да бъдат лекувани в амбулаторна обстановка. При нас най-често идват тежките пристъпи или осложнената бронхиална астма, или болни с бронхиална астма с други придружаващи заболявания, които са водещи. И в случая се налага да бъдат... Се налага да бъдат хоспитализирани, да бъдат лекувани в клиниката и да им се начерта един план за по-нататъчно поведение. Месечно през клиниката по пневмология и фтизиатрия в университетската болница Света Марина минават по 15-20 души с астма. Особено в месеците, когато външната среда е неблагоприятна за тези болни, това са ранните пролетни месеци, месеците с инфекции, зимните месеци, тогава зачестяват. Може ли човек да се предпази от развитието на това заболяване? Разбира се, има начини. Аз казах, че генната нагласа стои в основата в голям процент от болници с бронхиална астма. Така наречената атопия се среща при един доста голям процент от астматиците, особено тези в детска възраст, в ранната възраст. Има, разбира се, възможност за предпазване. Това е да се избягват, ако се знаят какви са факторите на външната среда повлияли този тип болни и развили бронхиална астма. Избягването на тези фактори. Има болни, които, да кажем, са алергични само към определени видове алергени, които се наблюдат в определена географска област. Даже някои семейства напускат тази област, отиват да живеят другаде и там, примерно, нямат астматични пристъпи. Това е едно предпазване като първична профилактика при тези болни. А що се отнася до тютюнопушенето? Това е вече класическото предпазване. Не е нормално човек да има хронично белодробно заболяване и да пуши. Тъй като тютюнопушенето може да пуши този тип астма, а може върху астмата да се развие друго заболяване, свързано с тютюнопушенето. Спирометрията е помощно средство за поставяне на диагноза и лечение. Изследването показва функционалния капацитет на белите дробове. То представлява регулирано и контролирано вдишване и издишване в тръба, свързана с отчитаща апаратура. Резултатите се обработват автоматично и се разчитат веднага от лекаря. Това е базално изследване, което оттам нататък може да бъде възпроизвеждано много пъти и да бъде контролирана по този начин астмата. Показва потока въздух, който се издишва от бронхиалното дърво, от белия дроб в околната среда. При астмата, това е основното, че е затруднено издишването на този поток въздух. В случаите, когато астмата е добре лекувана, контролирана, това затруднение би трябвало да го няма и всичко да е нормално.
Когато има бронхиален пристъп от бронхиална астма, т.е. бронхообструкция, разбира се, тези параметри се променят и показват тежестта на обструкцията. Така че астмата може да е разделена лека, средно тежка, тежка астма и по тези параметри, плюс разбира се и други параметри. Така че болният може да го сложим и в рубриката този болен амбулаторно и ще го лекуваме, този болен ще го лекуваме в болница, ако има тежък астматичен пристъп. По-нататък може да видим този болен добре ли е контролиран, как е контролиран, изисква ли допълнително лечение, изисква ли премахване на някои от препаратите, защото имаме стъпка надолу, имаме стъпка нагоре при лечението на астмата. Така че това, което казах, контрола, връзката между лекуващия лекар и болния с астма, трябва да бъде много, много така точна и много тясна. И обикновено на 3 месеца, ако всичко е наред, би трябвало да се среща с лекуващия си лекар и терапията да бъде определена много точно. Най-голямата грешка е, когато тази среща не се осъществява и някаква определена терапия продължава максимално дълго време, може би няма смисъл от нея или пък просто не е достатъчна. Това така не може да се каже толкова лесно и отстрани. Така че този наш апарат MasterScreen извършва този тип дейности. Всички болни, които са минали от тук, се запаметяват, така че, както видяхте, може да изкараме по-старо направено изследване, може да го сравним с новото изследване, може да сравним поредица от изследвания. Така че той много ни помага в диагностиката на бронхиалната астма и контрола на бронхиалната астма. Изследването на този болен какво показва? Какво разчитате там? Този болен специално е със съмнение за бронхиална астма и това изследване, което виждам тук, показва една нормална картина в този етап. Тези болни, които имат съмнения с астма, но не показват изменения спирографски, обикновено ги провокираме, т.е. правим следващата стъпка, следващи тестове, апарата също има тази възможност, с дразнители, които евентуално могат да предизвикват бронхообструкция, провокираме и отново правим периодични такива изследвания. И обикновено в тези болни излизат, че при някаква доза от този дразнител те получават бронхообструкция. По този начин потвърждаваме астмата, даже без да има тежък пристъп. Говоря за ранната диагностика, което е много важно, като говорихме. За доказване на какви други заболявания се използва? Параметрите на апаратурата са много добри, много широки и заболявания, които могат да се докажат освен бронхиалната астма, тук имаме хроничната обструктивна белодробна болест. Другото тежко, бих казал много по-тежко, даже от бронхиалната астма, хронично обструктивно белодробно заболяване. Всички видове бронхити, всички видове промени в белодробният паренхим, т.е. фибрози, автоимунни заболявания с засягане на белия дроб. Много широк е спектърът, който може да докажем и тук. И за щастие ние разполагаме с този апарат, който ни дава възможност да използваме този широк спектър на изследвания. Включително и дифузия може да прави. Да види дифузията на газовите в белия дроб. Дали е променена, как е променена, защо е променена, по-нататък се поставя тази диагноза. Лечението на астмата е продължително. Изисква се постоянен лекарски контрол и отговорно отношение от самия болен.